Индексът на потребителските цени, или CPI, е един от най-важните показатели в световната икономика. Той измерва инфлацията от гледна точка на крайния потребител. Накратко, как се променят цените на стоките и услугите, които влизат в потребителската кошница. Затова CPI е един от най-наблюдаваните индикатори от централни банки, инвеститори и трейдъри. Ако индексът на потребителските цени излезе над очакванията, това означава, че инфлацията е по-висока от прогнозите. Инвеститорите започват да очакват затягане на паричната политика, т.е. повишаване на лихвите. В краткосрочен план това е негативно за валутата, защото инфлацията намалява нейната покупателна способност. Високата инфлация често е негативна и за рисковите активи, акции и криптовалути, защото ликвидността в икономиката се свива. Ако индексът на потребителските цени е под очакванията, това означава, че инфлацията се забавя. Централната банка има по-малък натиск да вдига лихвите и може да следва по-облегчена парична политика. Това обикновено е позитивно за валутата. По-ниската инфлация е позитивна и за рисковите активи, защото означава повече ликвидност и по-благоприятна среда за инвестиции. В заключение, индексът на потребителските цени е ключов индикатор, който движи както валутните пазари, така и акциите и криптовалутите. Той е основен барометър за инфлацията и за бъдещите решения на централните банки. Благодарим ви, че изгледахте видеото до края. Ако искате още подобни клипове, абонирайте се за канала и оставете по един лайк. Така ще ни мотивирате да правим още по-стойностни материали за вас.